Камъни, клони, плюнки, закани. С това бяха посрещнати главният ни редактор Жоро Игнатов и ищецът Янко Радев, когато потърсиха Ангелина в къщата на родителите й във варненското село Градинарово. Ангелина? Здравейте. Ангелина в къщи ли е? Не. Къде можем да открием? На работа. Вие, предполагам, сте нейния баща. Да. Янко се свърза с съдебен спор. Казва, че дъщеря ви не му дава да си вижда детето вече повече от 1 година. Кога? От февруари 2012 година, нали така? 12 от февруари, 22 февруари. Тогава, както взях от тук, не ми разрешава да видим детето си. Това отговаря ли ни синът? Ко? Не. Няма такива работи. Вие сте, може би, майката на Ангелина, нали? Вярно ли, че дъщеря ви не му дава да си вижда детето? Кога дойде той дете да взема тук? Кой ден дошъл той тук дете да вземи? Що лъжи? Що докара той този телевизор? До тази врата съм идвал тук и съм казвал Ангелино, дай да си виждам и тия, тя въпреки не ми ги дава, изобщо не ми я дава. Престани със своите лъжи. Закръта ли се занимава с тебе? Пълчата никой не се... Вече телевизора ли ни къщи, ей? Има доказателство да докара някой да е действително кога е дошъл. Кога си дошъл тук? Пишеш разни глупости, жалби. Омръзна и полицията от тебе и за... Какъв закон? Кое ден си дошъл? Виж какво ще те кажа. С телевизор няма да му плашиш. Добре, имате ли тогава обяснение защо вика телевизора, ако всичко е наред помежду ви? Знам за какво, защото сега той що ни идва, той има право, до сега сте му дала детето. Как да няма право? Има право. Чакай. И съдебното решение му дава право да си вижда детето. Откакто почва да плаща издръжка, има право да го вземе 2 часа. 3 часа има по решение. Чакай сега, господин млад меринджер. Ти си млад меринджер. В момента съда ми разпредели родителските права, на нея са дадени. Аз имам право, идвал съм. Какъв е режима на лични контакти? Кога имате право да си виждате детето по съдебно решение? Първата и третата седмица от месеца. От 10 до 13 часа с пръстата на майката. Когато идвате, те позволяват ли ви да си виждате детето? Ти как може чуждо дете да го признат за своето? Ето, видяхте. Неговото е това дете. В факта за раждане, нали той е записан като баща? Той е записан като баща, понеже той ще да влиза в клиниката, не е добре. Луд. Колко? Чакай сега. Чакай, тебе не те интересува. Господин млад меринджер, 24 села определяш ти. Ако те пусти един шалон, тогава ще видиш. Чакай да обяснявам. На 1 март от 10 часа с присъствието на съдебен държавен съдебен изпълнител ще ми се окаже съдействие в права да виждам. Андрей. Аз не искам телевизор да ме вижда. Чакай, още по-хубаво да вижда. Аз не искам да ми е млад меринджер. Добре, мен жена те интересува. Абе, господине, ви с какво право идвате тук? Не искам, той е нормален, бе. Вие знаете ли той нещо? Да доказва действително кога е дошъл. Кога е дошъл той с доказател. Да докаже. Имаш ли свидетели? Имаш ли свидетели, че дойде да видиш той дете? Свидетели имам. Кой си? Донси. Въпреки това, че продължаваш своите навици. Искам си детето. Даже записах детето на детска градина. Директор те жива. Госпожа, Янко казва, че дъщеря ви проституира. Кога? Ето. Да доказва? Докажи. Отива на работа, оставя децата си тук. От много време така е тя. И в момента в Керези Варна не отиват вече на работа. Що да не отива на работа? Каква работи дъщеря ви? Къде работи? И банкомата. Общ работник. Общ работник. Има ли сила? Така, физически справи ли се да бъде общ работник? Сега нека ти има работа. Там отиват хората. Чекай се, господин. На работа. Моята е при тях в момента. Янко казва, че в къщата ви... Нека да ви попитам. Парите са заложили там единствено в Шумен. Продължават своите правици да продължават така. Не, дайте, моля ви се, не дайте. Пуснете, моля ви се, пуснете кермидите. Абе, той не е твоето дете. Докажи е твоето. Направи дека. Ще чухме този телевизор. А кой е баща на детето? Кой е баща на детето?
Аре, не са Той не е бащата, бе! А кой ми е баща? Той да не е бащата! Кой ми е баща? Той не е бащата! А кой е бащата? Кажете, кой ми е баща? Много време така, закръвате се занимава си. Той не е първо бащата! Да направи девика! Ако е... Ама добре, като не е баща, защо го записахте като баща в акта за раждане? Защо го записахте? Знаете за ако? Той имаше дело да влиза в клиника за лудница. Той има жълта книжка. Добре, защо един психично болен човек го записахте като баща на вашето внуче? Както сега занимава полицията, закрилата, разни глупости пише. Също тогава си така, какво ще видя? Какво ще? Добре, не ми отговорихте. Отговорете ми, ако обичате. Защо този психично болен човек, по думите ви, го записахте като баща на детето? Той сам си го записал. Той сам си го записал, господин. Той сам си го записал. Дойде ли от Ради в дъщеря ти? Аре, те фоката, раде. Янко казва, че неговото дете живее в къща, а в къщата нямате ток и вода. Защо си тук, бе? Няма, вижте. Одела ли, одела? Махай се от тук! Махай се! О, те фоката, рела, тук не виждаме. Вярно ли е, че нямате ток и вода в къщата? Ще ви дам показания! Какви са условията, при които расте детето? Махай се от тук! Това ще ти казвам! Много агресивна тази жена. Не, тя цялата работа прави. Значи дядото няма никаква вина. Дядото си е добър за мене. Аз нямам оплакване от дядото. Единствено оплакване от майката и от дъщерята, която продължават си своите навици. А защо като не е баща на детето, трябва да плаща издръжка? Добър, с доброто става лошо. Абе, той си го поема. Ама не така си Той си го поема. Той си го... Никой не му е казал да си го запише, да си го запише. Аз си го признах като моя. Защо се нервирате? Като не го искате за зет, защо тогава му искате издръжката? Кой иска? Неговата издръжка, защо трябва да плаща издръжка? Да се отказва чуждо дете. Как се откаже, като той е мой вече? Празна ли? Еми докажи го. Бог се левате. Ти докажи. Да, докажи ти. Значи аз съм като няма го оставя. Ще го преберете. Записате си градина и не го пускате. Защо си вдигате непрекъснато в устите? Сложи ми себе. Ама себе сложи ми на Значи и ти бил болно. Ето и. Да посещава. Ако ме ще дам дете. На 17 съм дошъл, на 3 съм дошъл. Нека те ви питам, така ли отглеждате и възпитавате 3-годишното си внуче? Махай се от тук. Ще дам обяснение. Много станахте агресивни изведнъж. Ти си бъде. Хубаво де, добре, не искате него. Защо така ни нападате и нас? За жена ми. Те фоката в телевизия дишава, те фоката. Ние сме на улицата. Ма ние сме на улицата. Не дейте така. Чакайте, каква сте вие? Откъде ни гоните? Ангелина. Откъде ни? Това ли Ангелина? Това ли Ангелина? Не се Вие ли сте Ангелина? Успокойте се. Айде, махай се. Ама де фомана, де гири. Ами, трябва да знам кой ме бие. Аре, никой не те бие, човек. Де фоман кахтарки, то Айде, жадко. Айде.